преди да станат част от Талъсъм и ООД. Е трябвало да се изучат. Университетът за Талъсъми има ли слизащи? Аз вече официално съм студент! Чакам този миг цял живот. Ще стана плашилище! Здравейте! Ще направим обиколка, която ще ви ориентира кое къде е! Елате в курса по импровизация! Оле-ле! Ще се къснея още първия ден! Запознанството! Вазовски, стая 319. Съквартирантът ти също учи за плашилище. Арчи, ела момче! Беше зверско! Джеймс П. Саливан. Майк Вазовски. Ами след като се запознахме... Връждата. Ти не смяташ, че съм страшен? Ти дори не си в моята категория. Ръцете ти са колкото лицето ми. Невероятно! Чат, успокой се. Извинете. Очаквай чудеса поплашене от мен. Ти май тапиш ли се? Момчета! О, страшно! Забавлявайте се! Аз ще послушам тук малко музика. Без лятото. В университета. Отговор бе! Купа спаяци! Правилно! Ще му се стъжни светът на малкия всезнайко. Във всеки от нас има по едно малко чудовище. Плаш факторът е същинското измерение на чудовището. И сме върху! Не влизай там, опасно е! Отвори вратата! Какво правиш там? Не искам пак затвора! Бабо, бързо! Коланите! Подкарвай! Някой иска ли дъвка? Карай! Дисни Пиксар. Университет за таласъми. Той е като планина с козина. Дори не правя фитнес. Да, и аз. Не искам да ставам огромен. През лятото. Курсът започва този юни.